повече. С призив срещу насилието в този час хора се събират на протест пред Народното събрание. Знаете, днес извънредно ще заседава Правната комисия в парламента. Това се очаква да бъде и водеща тема от днешния ден. Депутатите прекъснаха лятната си ваканция, именно заради посегателството над 18-годишното момиче в Стара Загора. Последваха предложения за спешни промени в закона. Вероника Димитрова е при протестиращите пред сградата на Народното събрание и ще ни разкаже повече за техните искания. Рони, здравей! Добро утро. Да, протеста започва точно в този момент и ще продължи до 12:30. Какво ще поискат част от хората, които присъстват тук? Добро утро. Здравейте. Радослав Стоянов съм от Българския хелзински комитет. Ще поискаме промени. Несъмнено има нужда от такива промени. Дали точно тези промени, това е друг въпрос и това ще дискутираме тепърва с народните представители. Проблема до момента беше, че се правят промени на парче и не се мисли системно. И за съжаление тези предложения, които сега са внесени, отново имат този профил. Те могат да създадат известни проблеми, включително да увеличат условното осъждане при невъзможност за прилагане на пробацията. Така че трябва внимателно да се осмислят. Но критиката към тези промени не значи, че никакви промени не са необходими и ние се надяваме да работим тясно с народните представители, за да постигнем истинска промяна, която да доведе до предотвратяване на насилието. Това включва не само наказателния кодекс, това включва и мерки в образованието и в много други сфери. Да дадем примери какви промени трябва да се направят, за да има резултат. На първо време е включване на интимен партньор към кръга на лицата, които могат да получат защита по закона за защита от домашното насилие. Това е нещо, което можеше да помогне и на Дебора. Видяхме какво се случи, когато това не е на лице. Как ще се доказва? Това питаме от сутринта. Ами аз не съм правен експерт, по-скоро може би Ради тук би могъл да каже, обаче аз съм тук в лицето на организатор на протеста. Ние сме просто граждани, които сме потресени от случилото се и настояваме да видим промени веднага. Интимната връзка, интимния партньор да се включи като защита. Въпрос е какво друго? Състав в наказателния кодекс, който дефинира полово-базираното насилие. Това, което се случи с момичето от Стара Загора, реално е полово-базирано насилие. И друго ключово искане от нас, което може да влезе и в закона за защита от домашно насилие, разкриване на повече кризисни центрове. В момента са само 13 в страната. 15 области в България нямат кризисен център, което означава, че травмирани жертви на домашно насилие, които току-що са се спасили, трябва да обикалят и страна, трябва да пътуват, трябва да търсят място, като да кажем, че и в тези 13 кризисни центрове средно местата са 8 на брой. При статистика е всяка трета жена в България жертва на насилие. Може да си представите за каква липса става дума, да спрат атаките срещу неправителствените организации от най-високата трибуна в държавата, защото друг не работи добре по тази тема и кризисните центрове се управляват от неправителствени организации, така че трябва да се осигури адекватно финансиране и достойно заплащане за хората, които работят в тези места. Вие знаете ли как ще се доказва интимна връзка? Това е проблем на практиката. Много неща често се пита как ще го докажем. Доказва се. Има неща, които могат да се докажат и при тях законът ще бъде приложен. Има случаи, в които не могат да се докажат. При тях законът няма да бъде приложен или поне не по този начин. По-важното е да има възможност чисто административно по решение на полицията, без дълга съдебна процедура, да могат да се отстраняват насилниците, например от дома. Такива мерки има в други държави, прилагат се за определен период, така че жертвата да има спокойствие и защита. И това, което казаха и колежките от Българския фонд за жените, да работим в това да адресираме системния сексизъм, защото ние произвеждаме млади мъже, които смятат, че жените са длъжни да следват някакво поведение, да се обличат по определен начин, да им осигуряват определени блага и че могат да се отнасят с тях по този начин, който ние видяхме. Това не е допустимо. Много благодаря. Оставаме тук, за да следим протеста. Да, благодарим ти, Рони. Вероника Димитрова е колегата, която ще проследи през днешния ден исканията на всички тези организации, хора, които ще посрещнат депутатите преди да започне извънредното заседание на Правната комисия. Ние следим на живо в ефира на Нова Нюс.